How much? K o u k o ko u ko ko u ko. Does it cost? St r u st r u v a va struva. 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 How much does it cost? Колко струва? This book. Тази. Тази. Кни. Кни. Г-а-га. Книга. Тази книга. How much does this book cost? Колко струва тази книга? Колко струва тази книга? 5 лева. 5 лева. 5 лева. This book costs 5 лева. Тази книга струва 5 лева. Тази книга струва 5 лева. This umbrella. Този чадър. Този чадър. How much does this umbrella cost? Колко струва този чадър? Колко струва този чадър? Ten лева. 10 лева. 10 лева. This umbrella costs 10 лева. Този чадър струва 10 лева. Този чадър струва 10 лева. This bike. Това колело. Това колело. Това колело. How much does this bike cost? Колко струва това колело? Колко струва това колело? 100 лева. 100 лева. 100 лева. This bike costs 100 лева. Това колело струва 100 лева. Това колело струва 100 лева. More examples. One ticket. Един билет. Един билет. Бас. Автобус. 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 One bus ticket. Един билет за
автобус. Един билет за автобус. How much does one bus ticket cost? Колко струва един билет за автобус? Колко струва един билет за автобус? Instead of билет за автобус, we can also say автобусен билет. Автобусен билет. Колко струва един автобусен билет? Train. Влак. Влак. Train ticket. Билет за влак. Билет за влак. One train ticket. Един билет за влак. Колко струва един билет за влак? Колко струва един билет за влак? Airplane. Самолет. Самолет. Airplane ticket. Билет за самолет. Билет за самолет. How much does one airplane ticket cost? Колко струва един билет за самолет? Колко струва един билет за самолет? Instead of билет за самолет, we can also say самолетен билет. Самолетен билет. Самолетен билет. Колко струва един самолетен билет?